здравейте! Радвам се, че в навечерието на тези свети християнски празници сме се събрали тук, обединени от една изключително благородна кауза. И отново за пореден път, благодарение на сърцати граждани и хора, които са участвали в инициативата, ще имаме възможност да подпомогнем хора, които се нуждаят от подкрепа, потребители на Центъра за обществена подкрепа и Центъра за социална рехабилитация и интеграция. Днес ще подпомогнем хранителни продукти 22 семейства, които посещават нашия център. Ще дам думата на Николай да разкаже малко повече за инициативата и за хората, които са участвали в нея. Здравейте на всички! Това е наша осма поредна инициатива, свързана с двата най-големи християнски празници – Рождество Христово и Възкресение Христово, и втора такава в памет на нашия приятел Йордан Илиев. Тук до нас е неговия баща, който днес дойде да ни уважи. Искам да благодаря на всички партньори, приятели и фирми, които се включиха в тази благотворителна инициатива и я направиха възможна. Всеки един потребител на центъра ще получи по един пакет с хранителни продукти от първа необходимост, който се състои от 3 плика. Давам думата на дядо Еротей. Много екзактно казано. Коледа и всички трябва да влезем в коледния дух, в духа на приказката, защото ако на нас ни се струва, че едно дете се е родило в ясла и то ясла представена във вид на обор или на вид на пещера, на нас нищо не ни говори. Но само до преди 2-3 поколения нашите родители, нашите по-възрастни баби и дядовци са се раждали в подобна обстановка. И дори днес някои по-стари къщи, къщата, например, където живее моята майка, тя е пък на нейната баба, отдолу са живяли животните, а горе винаги, когато е много студено или когато някой е животинче се ражда, някой агънце, винаги е имало по едно, две животинчета или агънци, или някакво друго, в самия ден на Рождество. Е имало в стаята и наистина коледната обстановка се пресъздавала истински. И ето защо се чудим, защо как едно раждане на едно малко дете толкова променя света, толкова променя самите нас. Виждате, за съжаление, това е само един израз на наш материален израз към вас, към вашите проблеми, към вашите чувства. Ние всички искаме да бъдем уважавани, всички да изпитваме внимание един към друг, да изпитваме тези чувства, но те са особено силни в дните на Рождеството Христово, защото раждането на едно дете променя света по начин, по който всички хора да станат добри. И ние ви пожелаваме не само през тези дни, но през цялата година да се чувствате по подобен начин и всички да се отнасяме един към друг по този начин. Бог да ви благослови, светли празници! Ще дам думата и на отец Стилян. Той иска да каже нещо, да се обърне към всички вас. Уважаеми родители, скъпи деца, и към ръководство се обръщам с голяма радост. Да бъдем благословени, да бъдем радостни и щастливи за раждането на нашия Спасител Господ Иисус Христос, защото ние сме в навечерието на един от най-прекрасните празници – Рождество Христово. Рождество Христово, за да се случи, Бог е показал своята любов към нас, а ангели първо се явили на овчарите, на хората, от изток до сли мъдреци и посочили се покупили на Христос. Ние също сме призовани от Бог да познаем в лицето на младенеца Исус, Божия Син, и да го приемем за наш Спасител и Избавител. Когато го приемем за наш Спасител и Избавител, ще имаме мир и ще имаме Божията благодат и сили да се справяме с трудностите в нашия живот, а и радостите пък да бъдат споделени помежду ни. Така всъщност ще изпълним и Божия закон, а това е закона на любовта. Затова, така както в навечерието на рождественската нощ ангели се явили
на овчарите и възвестили раждането на младенеца Исус, така и ние ще ви поканя заедно, който има желание, естествено да кажем молитвата Отче наш, защото молитвата освещава. Молитвата е този ключ, който отваря нашите сърца и нашето сърце става както яслата, в която се родил Христос. Христос отива в яслата, се ражда в яслата, е поставен в яслата, така ще дойде и ще се роди и в нашето сърце. А това е смисъла и това е целта на всеки, който се е родил на земята. Да приеме Бог в себе си и така да станем храм на Бога. Сега всички заедно предлагам да повтаряме или заедно да кажем или след мен как да го направим. Така, повтаряйте след мен. Ще кажем молитвата Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай ни днес. На същия ни хляб дай ни днес. И прости ни дълговете. И прости ни дълговете. Както и ние прощаваме на длъжниците си. Както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение. И не ни въвеждай в изкушение. Но ни избави от лукавия. Но ни избави от лукавия. Амин. Амин.